Той беше добър полицай, но извърши смъртен грях като свидетелства срещу корумпирани полицаи. Те се опитаха да го убият, но погубиха жената, която обичаше. Приписаха му убийство и сега той обикаля престъпния свят. Един беглец, който преследва бегалци, ловец на глави. Ренегат. В главните роли Лоренцо Ламас, Бранско Причмънд, и Катлин Кинман.